чувство, че повечето от изпълнителите правят конкретни песни специално за Евровизия. Да. А всъщност примера на Стунджи и Еличка, едни великолепни музиканти с много интересно етно парче, показа, че най-добрият вариант е да покажеш това, което си правиш. И ти веднага ме апострофира и ми каза, ами да, и ние миналата година, когато се появихме на Евровизия, също бяхме с част от... Това беше една нова песен от този нов албум, да. Да. Значи, има музиканти, които искат по някакъв начин да се представят за този конкурс, специално Евровизия, и други, които в момента се занимават с някаква своя продукция. Ние сме от втората част, които примерно не искаме да поканим лъва от зоологическата градина да излезе с нас на сцената. А искаме просто да покажем в момента къде сме емоционално. Ако може вие да отидете при лъва. Да, примерно, ние. Да покажем в момента къде сме като емоция, като записи, като ниво на музика, нали, къде сме, защото все пак музиката е едно емоционално пътуване. Точно. Пътуваш някъде. Да, това ми хареса. И в момента, тогавашно, миналата година, през 2006 година, ние просто дадахме една песен, която се класира за полуфинала от 123 предложения и след това от 24 в 12-ката на финала на Евровизия. И най-хубавото беше, че ние не сме се старали да се показваме такива, каквито не сме. Да се слагаме пера, перуки, нали, такова. И мисля, че изпълнител, който разчита на това, той може и да успее. Която получихте от Национално радио и за там да ми разкажеш малко повече. Пролетният конкурс на Националното радио, това е един от най-големите конкурси, освен Евровизия. Той между другото и най-стария конкурс. Първият конкурс в България, не знам дали знаеш. 79-ти конкурс ли беше 40 и някой... Не, може би 40, защото 45 години стига. Абсолютно, да. Каква аналогия правиш? Добре, интересно. Да, сигурно преди 79 години не е... един от първите конкурси. Не мога да твърда, че е първи, но един от първите конкурси. Много странно беше, дадахме парчето Love, любов. Пак от новите, пак по същия начин, без да се прави нещо, което не е Big Mama Scandal. И нямахме идея, че всъщност това са 85 предложения, които след това идва време за конкурса, канят ни, има някакви репетиции, на които трябва да изпеем песента. Ние не знаехме, че всъщност ние сме наградени. Импровиз пристигат нещата. Да. Елате с китарите, пееме си парчето там на репетицията и след което почва самата церемония, която пречеше малко на церемонията на Оскарите и така нататък. И първата награда, това е за всеки един журналист. Това е най-голямата награда, защото това е наградата на журналистическата гилдия. Тоест журналисти гласуват за музиканти. Нали? Примерно първа, втора, трета награда, това са вече награди, раздадени от самото жури. 85 предложения
забравих колко бяха журналистите, адски много, са класирали нашата песен на първо място, което е истинска награда. В България знаем наградите са... Първата награда, която ще отворим днес, е определена от 48 журналисти, продуценти и творци с силни пристрастия към музиката. Специална награда на журналистическата гилдия. Лав, музика и текст Ивайло Гочев, аранжимент и изпълнение група Big Mama Scandal. Заповядайте, момчета. Благодаря ви много. Time will tell, winds go by, singing to myself. Is it right what you said? Are you someone else? Yeah. Ние взехме наградата на журналистите. Журналистите са те, които могат да закопаят някого или да го издигнат на пиедестал. И какво се случи след това? Издигнаха ли ви на пиедестал? Беше много голям комплимент от самото радио, от самите журналисти. Значи, това са журналисти от радиа, вестници, изписания и медии. Ние получихме награда. И то на английски. Обикновено национално радио, аз се хваля тук малко пред вас, драги зрители. Но всъщност може би, защото има защо, нали? Самото национално радио като такова раздава награди, обаче предпочита да е на български. Даже национално. Да. Ние взехме награда с песен на английски. Ние всъщност седнахме, аз гледах моите колеги тогава как те първо започват да осъзнават ние какво сме получили, нали, като награда. Всъщност това не е и основният двигател на нашата дейност. Отношението ми към музиката е точно както като бяхме 20 няколко години, по същия начин. Ние сме се върнали към основните истинските неща. Финала на нашия разговор, какво да пожелаем? Не искам финала. Пожелавам им следното. Да не слушат световно неизвестни чалга певици, а да слушат световно известни музиканти като и може да ги изредим. От тук нататък списъкът е много дълъг. Ако искаш Депеш Мод. Пак са световно известни. Защо не? Да. Защо не? На мен ми хареса това, което Ивчо каза за музиката, че музиката е едно емоционално пътуване. Надявам се, че днес вие сте заредили своите сърца с нашата музикална емоция и ви оставям, разбира се, с много слънчево настроение, това, което винаги пожелавам, с много положителни мисли, с това да бъдете много щастливи през следващите дни, които няма да се виждаме. И по пътя отново ще се срещнем в музикален блиц. До скоро! Чао от мен, Милена!
Благодаря.